Здравейте, млади умове на Бургаска област. Да си представим хипотетична ситуация. Вие тъкмо сте завършили 7-ми клас или просто се търсите училище. За тази цел искам да насоча вниманието ви към иновативно училище Сол Любен Каравелов. И особено паралелката рекламна графика и дизайн. Ще се научите да проявявате своя естетически усет, креативност и естествено ще се научите и на дизайн. Паралелката ви предлага интензивно изучаване на английски език и ще завършите с ниво B2, с което ще можете и да работите. Но ако ли не искате да се занимавате с дизайн, искате да сте бизнесмен, примерно, тогава насочете вниманието си към предприемаческата паралелка. В предприемаческата паралелка вие ще се научите да сте виртуоз в маркетинговите стратегии и да управлявате свой собствен малък бизнес. Но ако ли мислите, че ви лъжа, нека проверим това на практика. Господине! Да? Здравейте! Здравейте! Чух, че правите реклама за нашата паралелка. Точно на това правя. Вие да не сте от тази паралелка? Естествено. Искате ли да ви кажем някои от нашите идеи? Що пък да не? Моята идея е за кран такси. Седите на улицата, няма таксита никъде, кран минава и възима. Първа класа, горе, 20 лева. Гениално! А вие какво искате? Чували ли сте за този, който просто от пламер направи се по къща? Да, това вие ли сте? Не, но аз ще направя обратно. Гениално! Както виждате, на умовете на тези хора щяха да завиждат такива икономисти и предприемачи като Илон Мъск, Карл Маркс и Тони Стораро. Тези хора имат много голямо бъдеще. Но преди да ви разкажа за последната, но не е по важност паралелка, искам да обърна внимание на това, че училището се казва иновативно, не просто е така. Имаме стая за 16 000 лева, стая на бъдещето всъщност, с чисто нови бюре, с чисто нови електронни дъски, с чисто нови мултимедии, компютъри и т.н. Има си оборудване, но както виждате имаме си и ново игрище, както и ремонт на училището. А искате ли да работите в най-бързо развиващия се и най-платения сегмент от пазара на труда? Тогава искам да насоча вниманието ви към паралелката софтуерни и хардуерни науки. Ще се научите на различни езици за програмиране като C#, Java, както и на такива програми като PowerPoint, Excel и Word. Но ще изучавате интензивно английски език, ще завършите с ниво B2. Интензивният и динамичният учебен процес, както и учителите, никога няма да ви дадат да заскучаете. Не винаги де. Що правиш, Русен? Кой ще правим в информационния? Кой правим? Кой ще правим в информационния? Не свършим преди 2 часа, Майко, ужас. Но ако ли мислите, че през цялото време аз ви лъжех и говорих бабини деветини, нека да чуем независимото и неподкупно мнение на човек от улицата. Здравейте, господине, какво мислите за училището зад вас? Чудесно е. Аз съм завършил там, много мои приятели са завършили там, има чудесни преподаватели и много се държи на хигиената. Много ми харесва самото училище. Като цяло е добре, нали? Да. Браво, че много добре се свърши работата. Сега може да ми върнеш портфела? Дами и господа, какво все още чакате? Отидете на сайта на училището за повече информация и се запишете за прием.